Добър ден, уважаеми колеги! През 2006 година, както чухте от доцент Кривошиев, беше отбелязан за първи път Световния бъбречен ден. Защо? Защо Световната здравна организация намери за необходимо да вече да обяви отбелязването на Световен бъбречен ден? Защото беше принудена заради нарастващия процент на хора с бъбречна недостатъчност във възрастта след 40-50 години в целия свят. Броя на възрастните с бъбречна недостатъчност е толкова чест, колкото и диабет. Обаче причините и начините за да се справим с този проблем за хронична бъбречна недостатъчност те първа започна от 2006 да се обръща внимание на факторите, които предразполагат и с които можем да се преборим. Вие прочетахте на слайда, че това е едно от най-широко отбелязваните събития и най-достигнало до общественост, до здравни администрации, което е радващо. Така че днешната тема вече е ясна, зададена. Световната организация всяка година обявява тема. Тази година е затлъстяване и бъбреци. И така, моята презентация има за цел да покаже, че вече е време да погледнем с други очи затлъстяването през потенциалния риск за бъбречно увреждане. Защо? Защото до момента всички свързват затлъстяването с появата на диабет, артериална хипертония, но мисълта за това, че затлъстелите хора увреждат бъбреците си, е малко далече от така мисълта и на обществото изобщо и на медицинското общество. Ето как изглеждаха тези от вас, които си спомнят детските консултации в България допреди 30 години, бяха украсени в фоето с едни табла, на които пишеше наша гордост и на тези табла бяха най-дебелите бебета от участъка. Така че това са снимки на такива деца от онова време. Всички родители безкрайно горди, че децата са им на това табло, но това и обяснява защо толкова трудно ние се така успяваме или по-скоро не успяваме да убедим майки, че да изглеждат така децата им още от първите месеци след раждането не е полезно. И до момента всички вие го знаете. Или не се обръща внимание, или не ви чуват, но така или иначе проблема продължава. И така, тази тенденция, която ние искаме да подчертаем днес, е ефекта на затлъстяването върху бъбреците да бъде вече акцент, да не е само нещо, което се изнася на форумите, акцент в ежедневието. И така. Акцент върху бъдещето на бъбреците, на пациенти с обезитас, потенциалният риск за увреждането им и много важното – ранната протекция. Какво можем да направим, за да предпазим нашите деца от бъбречна недостатъчност след няколко десетилетия, благодарение на това, че сме допуснали да ги отглеждаме затлъстяли. Различни са начините за оценка на пълнотата, знаете всички, съотношение между тегло и височина, body mass index, обиколка на талията, т.е. всички отчитаме по някакъв начин затлъстяването, има приети норми, наднормено тегло, затлъстяване и така нататък. Какво е затлъстяването? Ужасната схема на едно комплексно заболяване, за което не си даваме сметка. От психологични проблеми като депресия, през неврологични псевдотумор церебри, през кардиоваскуларни, ендокринни, пулмонарни, гастроинтестинални и бъбречни гломерулосклероза. В света първите препоръки за рационално хранене, за да няма надебелели хора, е от 1956 година, а 1992 година в САЩ се
създава първата хранителна пирамида. Вероятно всички я познавате. Те препоръчват колкото е по-ниско в пирамидата съответния хранителен продукт, толкова повече той трябва да се консумира. И съответно, тук най-отгоре са мазнините, които трябва най-малко да се консумират. По този повод се създадаха десетки хранителни пирамиди. За какво? За деца, за бремени, за тинейджери, за възрастни хора. Списъка на хранителните пирамиди е огромен. Какво се случи 20 години по-късно? САЩ се събуди без хранителна пирамида. Защо? Защо? Ами заради тази графика, която е много интересна. Ето тук е въведена хранителната пирамида. 92-а. Нали преди малко я показах. 92-а. Ето тук. Защото те са отчели ръст на затлъстяването. Какво се получава след хранителната пирамида? Бум на затлъстяването. За всички възрасти в децето. От 2 до 5 години, от 6 до 11, от 12 до 19, процента от 4,5-5 достига до около 20. Ето защо 20 години по-късно вече тази хранителна пирамида се отчита за не важна и през 2011 година, дори с участието на Мишел Обама, се отменя като начин препоръчващ такова хранене и се замества с чиния на здравословния живот актуално. Това е което се препоръчва, за да се борим с затлъстяването. Равновесие между храните. Една чиния, която показва съотношението между всички продукти, което е еднакво, и чаша мляко отстрани. Какво се появява още в днешно време извън тези бебета, които ви показах? Раждат се все по-едри деца. Вече се говори за ерата на сумисти, особено в Великобритания, 2016 е тази публикация, където децата само за 4 години с 50% повече се раждат над 5 кг. От кого се раждат тези деца? От майки, които се хранят нездравословно. От жени с наднормено тегло. От семейства, както рисунката на едно дете показва доцент Криошиев, на семейства, страдащи от наднормено затлъстяване. И така, 2006 година вече е обявена глобална епидемия в настоящия 21 век в детска възраст от детското затлъстяване. Какво е положението в България? Това е на Министерство на здравеопазването, тяхните съобщения в официалния сайт, честоти на свръхтегло и затлъстяване. И ние имаме удоволствие да ви представим нашите резултати на една инициатива съвместна Българска бъбречна асоциация и детските нефролози в България, където проведахме за 3 години, наблюдавахме здрави деца в училищата, не болни от болниците, за различни промени, свързани с бъбреците, между другото и затлъстяването. Това се провеждаше след информирано съгласие, както виждаше детска нефрология и Българска бъбречна асоциация, подобен екип, като този организира днешната среща. И така, от нашите резултати, 12,6% от прегледаните деца са с затлъстяване, но това е съгласилите се да бъдат прегледани родители. Не всички са дали съгласието си, разбира се, така че процента може би не е точен. На базата на тези 12,6% в България има 1 милион и 200 хиляди деца от последното преброяване. Изчислението показва, че около 150 хиляди деца в България са с затлъстяване. 150 хиляди. Освен, че има затлъстяли деца, това, което изключително тревожно, че има недоносени деца с затлъстяване. Затова, защото те са с намален, както е известно, брой нефрони и затлъстяването добавя към вродения наличен дефицит придобит. Освен това, недоносените деца в 68% имат протеинурия, която е търсена активно. Те не са с нефротичен синдром, което означава, че
68% от тези затлъстяли деца вече са с увредени гломеруli, което се отчита по протеинорията. Има ли повишен ли риск? Да, е отговора при затлъстялите от бъбречни увреждания, защото по простата причина, че бъбреците трябва да работят повече, за да отделят отпадните продукти. Трябва да работят повече и всеки, който работи повече, се амортизира, остарява, изхабява. Така се получава и с бъбреците, с нефроните, които, както известно, никога не се възстановяват. Човек се ражда с един фиксиран брой нефрони и когато постепенно ги унищожава, след десетилетие бъбречната недостатъчност е налице. Да, формулата на Фомън и Циклер за бъбречно натоварване е известна на аудиторията, но ето така ги натоварваме, като все повече и повече консумираме храна. Адаптацията към увеличаващата се телесна маса увеличава бъбречното натоварване и се получава функционална нефронна недостатъчност. Нефроните намаляват. Убиваме ги с това, че живеем по този начин. И тогава, недоносените са един пример, винаги трябва да мислим за тях, както и нефректомираните хора, които по някаква причина имат ограничен брой нефрони, но там вече нещата са извън контрол, докато едно хранене да доведе до убиване на нефрони, не би трябвало да е търпимо. И така, далечна прогноза на нефроните, свръхфункцията води до намаляване на броя на нефроните, която се прибавя, ако има вродена недостатъчност. Ето какво се получава с горките нефрони. Когато това е масата на двата бъбрека, намалява прогресивно, това е функцията на нефроните. Значи всеки има функционален резерв, всеки организъм, който функционален резерв намалява с редукцията на броя на нефроните. И съответно синьото, това е активността на работа на всеки нефрон, ами тя се увеличава до тук, както виждате, което прави така, че има микроалбуминурия. Значи, децата, на които ние установяваме, че има микроалбуминурия в изследваната урина, ами това отговаря на тази картинка. 50% от нефроните ги няма, от необходимите нормални нефрони. А когато вече има белтък, ами това е една четвърт от нефроните. Ето защо изследването тест лента за микроалбуминурия един път годишно, което е въведено вече, както знаете в България, цели това. Поне когато 50% само са унищожени, да има диагноза. Ето това е механизма. Функционално свръхнатоварване, органомегалия, хиперперфузия, хиперфилтрация, гломерулосклероза и протеинурия. Колко е важно това, ако разчетем, че протеинурията значи гломерулосклероза? Ми това е ужасно за всяко дете. Ето го какъв е отговорът на нефроните. Работят протеинурия, гломерулосклероза. Хронична бъбречно заболяване. Така се нарича в днешно време бъбречната недостатъчност. Хронично бъбречно заболяване. И така, след всичките тези години на безконтролно надебеляване, защото за това не се е говорило по-рано, какви са последиците върху бъбреците? Преди около 30 години е описана, това е вероятно същия случай, който доцент Кривошиев показа, при 4 гломерулосклероза с нефротичен синдром, при 4 пациенти с екстремно затлъстяване. През следващите години още няколко случая. Но вижте, странно, рядко и по-скоро странно. Никой не го е приемал за нещо сериозно. Какво става в 21 век? Драматично увеличаване на хистологично доказани бъбречни заболявания и бързо прогресиращо страдание при затлъстяли без диабет. Не става въпрос за диабет на нефропатия. Какво още е доказано в днесно време? Ами, когато има затлъстяване на болен, който е с IgA нефропатия, ами това е важен рисков фактор да прогресира по-бързо към бъбречна недостатъчност.
Още какво е установено? Затлъстяването увеличава риска от отхвърляне при трансплантация. Доцент Кривошиев имаше подобен диапозитив, колко адипозната тъкан, на колко много хормони и цитокини произвежда и съответно настъпва един объркан метаболизъм. Какво още прави масната тъкан? Капсулира бъбрика и така увеличава интрареналното налягане. Доктор Гайдарова ще ни говори след малко за това. Само това изречение съм си позволила, че и този механизъм на капсулиране на бъбрика, и това го направих заради тази картинка. Не знам дали тя е попадала на нея, но това показва какво става с горкия бъбрик и как той наистина е капсулиран в една масна тъкан и оттам страдащ. 2002 година вече има редица публикации, които започват да говорят за ренин-ангиотензиновата система, за микроалбуминурията и следенето ѝ. 2011 година се увеличават познанията ни и вече е категорично, че освен бъбречно страдание в резултат на диабет и високо кръвно налягане, затлъстяването е независимо от тези две заболявания фактор, чрез повишения риск за албуминури и гломерулосклероза. 2013 година потенциалните механизми още и още предразполага към заболяване за затлъстяването, но и самостоятелно променя бъбречна хемодинамика, хиперфилтрация, увеличаване на налягането в гломерулите и стреса на подоцитите. Още по-богато става 2015-та. Бъбречните промени, освен хемодинамика, ендотелна дисфункция, подоцитна дисфункция, задебеляване на базалната мембрана, експанзия на мезангиума, тубулна атрофия, интерстициална фиброза, прогресивно намаляване на бъбречната функция с повишаване на албуминурията, намаляване скоростта на гломерулна филтрация, водещи до ХБЗ. Останали елемент на тубула, който не е засегнат, няма такъв. Погледнете, в днешно време се знае, че това е всичко. И така, какво да направим за превенцията? Ами, трябва да се следи бъбречната функция, трябва да се изследва микроалбуминурия на тези хора, трябва да се следи артериалното налягане. Трябва да се намалят рисковите фактори, като да се контролира, не само да се следи, нормализиране на хранителния внос, основно натрий и протеини са, които вземат участие в бъбречното натоварване, борба с затлъстяването, да се избягват нефротоксичните медикаменти и има, разбира се, и медикаментозна нефропротекция. Заключение. Много е жалко, ако не се умее нашето общество да се справи ето с това заключение. Хранително заболяване е затлъстяването, което е рисков фактор за хронична бъбречно заболяване. Ами, има заболявания, които не може да ги предотвратим. Но това, да намалим теглото, да обясним колко е важно това, за да няма увеличаване на броя на хората с бъбречна недостатъчност, предотвратимо нещо и не толкова сложно стига да стигне до хората. Затлъстяването и свързаното с него бъбречно заболяване е доказано, че са предотвратими. Доцент Кривошиев показа един такъв диапозитив, как протеинурията изчезва. И най-важното, глобалната осведоменост за многобройните медицински рискове от затлъстяването е, която трябва да стигне до хората. Популяризирането на здравословния начин на живот – очакваме драматично те да помогнат за предпазване от затлъстяване и намаляване на хроничното бъбречно заболяване. Така че това е профилактиката на ХБЗ при възраст. Благодаря ви!